Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще си отворя кръчма. Като това, което съм видял в Steam за играта е изключително яко и се надявам наистина да бъде така. Но нека първо я разцъкаме и след това да преценим. Разбира се, тук и вие ще сте ми от помощ, като коментирате с вашето мнение за играта след като изгледате този епизод. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Уляля. Добре. Това явно ще бъде. Като можем да видим, че репутацията ни е на едно и в момента е затворена. Горе в дясно имаме часовник, който тече. Трябва да я почистиме и имаме 50 хинта. Заключена е. Супер! Собствената ми механа и кръчма е затворена. Тук имаме кладенче. Охо! Най-вероятно целият този заден двор е мой. И ще мога да си го направя както пожелая. Как мога да вляза? What? Ще прекинем тези тук дъски, най-вероятно ще се шмукна през прозореца. Добре. Да, ама не. Аз хубаво ги къртя. Ама... Това не ми помага. От някъде другаде. Аха! Ето тук бе, това как съм го пропуснал? Добре. Аз трябва да сложа някаква врата все пак. Че... Всеки би могъл да ме ограби. Сега, това ми е чистотата. Като трябва да почиствам. Имам си метличка, която нямам идея от кое меню се вади. Но първата ми задача е да отворя вратите, така че нека го направя. Махаме го това нещо. И вуаля. Да, страхотна гледка. Но тук вътре не е страхотно. Нека първо обаче събера по-големите букуци. Това не трябва да го чистя сега. Добре. Явно на по-късен етап. Да съберем тези големите букуци. Тук имаме мръсно. Ей така с мопа. Айде. Опалянка. Това ще стане определено много яко. Така, сега имам за задача да се огледам. И тъй като тези не мога да ги... пренеса. А това доколкото виждам са пейки за отвън. Ще трябва да взема тези работи. Само че те са няколко. А това най-вероятно са някакви покривала. С които... Ето така. О да. И на по-късен етап... Ще ги отворим. Ама за сега... Нека си седи така. Имам и табла. Имам и доста други заключени неща. Аз позачистих. И почти мръсно не остана. Тези паяжини... Не. Сметлата не мога да ги стигна. Добре, нека си влезем в офиса. Опалянка и да видим тук какво се случва. Трябва да купя ресурси. Добре, това ми харесва. Мога да я подобрявам. Леле. Колко много апдейти само. Като сега трябва да купя някакво пиво. Ето такова, ма колко. И айде пет. Готово. Чакаме да го доставят с каручката. След което трябва да ги взема. Ще се стакнат. И да ги оставя в склада. Като нямам представа къде ми е склада. О, има и карта между другото. Има три въпросителни. Това е ковачница най-вероятно. Чудовище. Добре. Показва ми след колко време ще дойде. Това ми е склада. Его, коняра. Добри ден, Хасане, тука. А тъй, спри се. Благодаря. Опалянка. Айде да го оставим тук. Готово.
Сега трябва да си оправим табелата отпред. Малили! Тя направо е заминала. Как да си я избера? Уу, така ме кефи много. И мога да го сменя? One night troll. Мога да си я прекръстя, чакайте. Как да я кръстя? Ще я кръстя, механа. Дълбоко гърло. Ето така. Опаля. Нямам думи просто. Добре. Сега трябва да я отворим. Оп, отворено е. Заповядайте. Сега трябва да се върна и най-вероятно да сервирам на нашия първи клиент. Да направим първото питие. Като гледам, ще трябва да си мия чашите. Окей. О, да. Не трябва да прекалявам. То така или иначе ме кара да направя едно питие. Оу. Чакай, ба, защо направих толкова много? То още никой не е дошъл. Ехо. Ето го. Това не е толкова лесно. Защото е one shot. Не мога така постепенно да го сипвам. Трябва да стана добър барман. И да ги правя перфектни. Братле, поискай ми две, моля ти се. Опа, едно иска. Еми, окей. Опалянка. Заповядай. Виж колко съм бърз. Ако не ми оставиш бакшиш, си несериозен, казвам ти. Наслаждавай се, ух, какви мускули. Да, ще поговорим. Ай така. Да му благодарим, че е дошъл тук. И тази жена ще желае едно питиенце. Айде, мадам. Заповядай. Абе. Але, помислих, че аз съм го изпил. Добре, да си поговорим и с тебе. Радвам се да те видя тук. Приятно пиене. Опа! Изсипам и кинтите. Като... За напред... Ще имаме доста различни напитки. Добре, сега това къде да го оставя? Къде е съдомялнята? Ето я. Само че трябва да налея вода от някъде. God damn. Тази иска биричка. Добре. Това го правя перфектно. Това ме секна. Good. На косъм бях. Чай сега. Сервирам ти хубавото. Не гадното. Опалянка. Той как да го изчистя, бе? С парцалчето. Въй, това е много яко. Добре, още една. Ей, тази сега я правя перфектна. Гледайте. Yes, бе. Yes, бе. Златна е, златна е. Свети му. Дай да си поговори с тебе, братле. Благодаря ти, че дойде. На тебе казах ли ти? Не съм ти казал, добре. Друго, какво мога да те питам? Нищо. Пий си със здраве. И да дойдеш отново. То мисията ми е да дойда три клиента пък. Аз тука четири обслужих. А, не. За три си е било. Ама, ще е хубаво аз да затворя. Не ми се занимава повече. Оп. Ей, ало, затворено е. Тръгвай си. Няма с какво да я набия. Иначе, знаете, в интернет кафе симулатора ги бия тия клиенти, които идват. Оп. Тази пък къде седна? О, този ми остави много кеш. Трябва ни вода. Добре, от кладенеца. Здрасти, мадам. Да, знам, че желаеш. Имаме точно... За още едно питие перфектно е, обаче...
Няма къде да ти го сервирам. Надявам се да изчакаш. Оле майко. Оле майко. Това е скандално. Това е скандално просто. Най-вероятно ще си тръгне. Опа, айде. Добре. Сложихме ги да се мият. А, не си е тръгнала. Чакайте, че... Аз малко се побърках. Заповядай. Много се радвам, че дойде. Макар и... Нали, да почака доста. Сега. А, трябва аз да ги мия. God damn. Айде бе. Добре. това е много яко. Въй. Всичко ли измих? Да, репутацията е важна, знам. Надявам се да мога да си викна други клиенти. Тук ли се върнаха? Да, автоматично се връщат, окей. Това поне няма да се занимавам. Благодаря, че дойде. Явно ти го казвам за втори път. Така, остави свинщина. Ама остави кеш. Дай сега да изчистим. Айде. И се стъмни. Ама... То не ми показва да затварям всъщност. Трябва да си бутнем репутацията. Добре, ще бачкаме още. Надявам се бирата да стигне обаче. Или там каквото е. Ууу, то няма повече. Трябва да поръчам. Бързо. Ресурси. Взимам повече, защото имам кинти. И чакаме коняра да дойде. А през това време мога да позамета малко. О, идва още един. Заставай тук. Айде, чочко! Давай, че... Клиента ще остане сега недоволен. Да. Правя ти го перфектно. Разбира се. Опалянка. Бързо обслужване. Доволен си. Супер. На здраве. За твое здраве. Вече има по-малко клиенти и ако искам мога да поспя. Да, разбира се. Само, че сега играта малко ме кара да работя. Като гледам, никой не идва. Давайте да затваряме. На сутринта ще продължим. Колко кеш си оставил, маняк? 15, добре. Айде за миене. Ей, не мога да си затворя вратата. Явно тази таверна никога няма да затвори. Добре. Лягаме да спим. Ачивмент за първото ми спане. И петлите ме будят сутрин. Мама мия. Тук си имаме гардероб, часовник, сейф. Мога да тегля заеми от този сейф. От гадния гоблин. Добре. Е, сега вдигаме репутацията. И ще станат някакви работи явно. Днешното меню са 10 чаши с алкохол. Като за момент имаме само напитки. Най-вероятно, след като кача репутация, ще имам други работи. Ден трети. Гледайте обаче как не ми позволява да видя напред какви неща ще се случват. И са ми се заключили. Айде, ранобудните пияници, заповядайте, 7 часа сутринта е. Аз да ви приготвя по едно питие. Ей, не го направих перфектно. Къде ям? Това там е кралство. Има стражи. Доста интересен е света. Ще го разгледаме, когато му дойде времето. Най-после! Дружка златна! Заповядай на най-оборотното местенце в цялото село. Не си си излъгал със сигурност да дойдеш тук. Гери, още не си седнал, аз вече ти сервирам. Къде друга да има такова обслужване, ми кажи. Още един клиент ми трябва. Ох, добре. Нарадвам се, че поне един човек от тези тримата се излага да дойде.
Давайте да му налеем, това трябва да е перфектно. Добре, супер. Идеално. Да видим сега какво ще ни се отключи. Заповядай, мадам. Второ ниво. А така. Благодаря, благодаря. И имаме апгрейд. Оу. И трябва да имам пари обаче. Интересно. Ще имаме ли пари? Да си вземем костче за буклук. Уау. Ще имам. Златното костче за буклук. И какви работи мога да изхвърлям там? Аха. Добре. Ясно. А напред имаме бар. Уху. Маса, на която да си оставям поръчки. Още един апгрейд отзад на склада. Имам ли нови неща? Не. Добре. Ще имаме тиган за нашият готвач. У, мезенца. Хе-хе. Оле, казан. Това ще бъде много яко. Давайте да направим напитка на тази жена. Да не чака. Това ще бъде много интересно, но тази игра ще отнеме и доста време. Палянка. Само да го забърша. Трябва да измия малко съдове обаче. Ей, сега идвам. Така, две поръчки имам. И аз имам още три напитки. Две. Край. Добре. Сервирам. Тази трябва да чака и е недоволна. Ама то наистина се превърна в най-оборотното заведение. Не се ебавам. Така. Давайте да мием съдовете. Харесва ми, че не всички трябва да се мият. Речем, ето сега оставих 3 и трябва да измия двечки. И имам последно такова. Айде. И сега трябва да поръчам. Давай ги направо, 10 часа съм богат. Опалянка. Тук да забършим. Искат да купя ново ниво на таверната. Моля? А, то трябва да се купи това. Купувам го. Айде, апгрейд. И вижте, освободи се място. Сега вече трябва да купувам бари такива работи. О, добре, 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 добре. Мога да купя маси. Ама са малко скъпички, да ги поставям. И да пият по двама вече. И по трима. Тежки пиянски нощи ще има тук, усещате ли го? Чакайте малко, чакайте малко, че не смогвам. Трябва ми още един келнер. Някой ще извади, някой ще дръпне късата клечка. Жената. Благодаря, че дойде. Благодаря, че дойде. Правим още едно директно. А така. И да поръчам нова мебел. Айде, бе. Защо не го поставих? Добре. Супер. Между другото, играта имам от адски много време и все го отлагам и отлагам. Ето. Вече имаме мебели. Но нямам пари за тях. Ще трябва да изчакам някой да си плати. Този там чака недоволен. Съжалявам, братан. Ето сега по най-бързият начин. Събирам парите. Чистя.
След това прасе. И поръчвам тези мебели. Готово. Пак същия приятел ще ги донесе. Трябва да мия чаши. Ето сега. Секунда, леле! Трябват ми работници. Трябват ми работници, сам няма да смогна. Това е пълна лудост. Аре де! Опаля. Трябва ми по-голяма мивка. Опалянка. Взимаме това. Оставих го. Къде отиде? А, в инвентара ми. Къде е в инвентара ми? Ето го. Мале, това е много яко. Това е много яко. Имаме вече и отключени декорации, картини и други такива неща, които обаче ще трябва да правя, когато таверната не работи. Това нямам представа как го хванах перфектно. Заповядай, заповядай. Съжалявам, че се налага да чакате. Охо, ние много бързо ще вдигнем и трето ниво на репутация. Аз съм твърде добър просто. Май трябва да стана барман, как мислите? Опалянка. Е, сега тази защо чака? Този де. Има свободна маса. Тук имаме 4 такива за мияне. Давайте и да поръчаме нови. Това беше чисто. Добре, готови сме. Така. Добре. Парите ги имам. Хората обаче са твърде много и затварям за малко. Олеле, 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 олеле. Твърде много клиенти, твърде много чудо. Не се смогва. Гери, ти имам две маси за бърсане. Клиентите ще седнат, той е мръсно. А тия са двойни клиенти там. А така, браво пичове. Аз обаче колко имам? Три. Точно три. Как го прецених? Красота. А това като почне да идва яденето, не знам как ще се издържа. Ох, имам само по едно обаче. Секунда. Раде. Така. Айде! И вдигнахме трето ниво. Изи пизи. Ари, с тебе да си поговоря. Така. Всичко е точно. Сега трябва да си поръчам декорация. Ето този кактус. Мога да подобря нещо. Бар. Добре, подобряваме бара. И вече има 4 места, не 3. Супер. Взимаме парите на тези. Тук трябва да има повече кинти, а така. 80, трябва да поръчам и пиячка. Че... направо... съсипаха ме. Ей, тук не моля да го... Това тук не моля да го поставя. Ето така. Супер. Добре. Boost your reputation. Абе, буствам го достатъчно. Ти не се притеснявай. Мале. Дай тук, ето така, че... искат да купя още едно ниво на таверната. Ама, я чакай малко. Ще ги карам подред. Отключвам всичко за първо ниво и тогава чакам следващото. Много нахална работа, бих казал. Кво е това, бе? Коня е направил тука шашмите. След което ще ми се налага тези дравца и аз да ги нацепвам и някакви други работи. Абе, играта си е интересна, ще ви хареса, сигурен съм. На мен до момента ми харесва адски много. До тук ще приключвам с този епизод.
Напишете ми долу в коментарите дали искате да гледате възможно най-скоро втори на тази игра. И ако минем 3000 лайка в рамките на 7 дни, ще видите още един епизод на нея. Надявам се клипа да ви е харесал. Знаете си работата, трошите лайк бутона, оставяте по един коментар и се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!